Здравейте! Целта на настоящото видео е да покажа как менажираме и управляваме виртуална стая. За целта е необходимо да бъдем администратори или на група, администратори с менеджерски статус, съответно администратори на системата. Необходимо е да влезем в учебна система, в групата, в която искаме да проведем виртуалната стая, натискайки Създай, добави нов обект. Създаваме нова виртуална стая. Добре е данните за виртуалната стая да бъдат написани на английски език, поради факта, че това е един различен модул в рамките на системата. И понякога той има проблеми с кодировката в различни типове браузъри. Можем да напишем отново преместието на английски. Включваме виртуалната стая, имаме описание, нейното име. Записваме. Това е информацията за виртуалната стая. Можем да присъединим съответен метатаг, който ще достигне до нашите колеги, които са абонирани за метатагове в системата. След като сме създали виртуалната стая, всички хора, които са в рамките на виртуалната група и са онлайн в момента, ще получат съобщение, които нямат административни привилегии, ще получат съобщение, за да достъпят виртуалната стая. Много ценна и полезна опция да създадем виртуалната стая, като я запишем, като се записва както чата, така и слайдовете, които ще бъдат показани вътре в самата стая. Има и аудиопротокол. Така, добре е. Преди да стартираме и да създадем виртуалната стая и така да направим, че да поканим нашите колеги в нея. Виждате, създаваме виртуалната стая. Можем да възпроизведем тестове звук. Натискаме присъедини се и вече сме вътре в самата виртуална стая. Важни опции за стаята е използването на чат. Чата може да бъде индивидуален. Когато не е индивидуален, той се вижда от всички присъстващи в стаята. Друга важна опция е шерването на екрана. За тази цел ние трябва да сме позволили възможността да се шерва екран в браузъра и в операционната система на Windows, за да може Java скрипта да инсталира и да сработи добре. Важна опцията е включване на видео. Ето тук позволяваме, като преди това сме регистрирали данните за виртуалната стая вътре в Java апликацията. Както виждате, вече сме шернали нашия десктоп. Включихме и своята камера. Здравейте! По този начин имаме възможност, освен да водим аудиоразговор и съответно да направим видеоконференция с нашите партньори във виртуалната стая,
Така че използваме в момента възможността да шернем екран, да споделим камерата и да разговаряме с нашите партньори в стаята. Това, което е характерно е, че имаме възможност да сменяме презентатора, да направим някой от нашите партньори в стаята презентатор. В случая аз съм презентатор и ще публикувам конкретно съдържание. Зареждаме с бутона Зареди презентация. Селектираме файл, който искаме да споделим. Като за предпочитане е файлът да бъде в PDF вариант. Зареждаме документа. Виждате, доста бързо и енергично това се случва. В голяма степен качеството на виртуалната стая се свързва с наличието на адекватен интернет. Виждате, може да получим данни за текущия поток на интернет. В момента виждате параметрите. Имаме скорост на upload и скорост на download, които са в рамките около 2 мегабита в секунда. Това е канала, който използваме. Ще видите на аудиопротокола тези картинки ще излязат и като налична презентация. Можем да отворим, да менажираме, да отбележим някои идеи върху картинките. Така с нашите партньори в стаята ще достъпим общо този документ. Както виждате, това може да бъде с доста добро качество, така че да се акцентира върху всеки един аспект от документа. Важно предимство на виртуалната стая е възможността да менажираме различните визии, които стаята има. Може да бъде във визия на вебинар. Това е презентатора, който, както виждате, ще бъде достъпен от всички. Документа или презентацията ще бъде също видима по един много удобен начин. Може да бъде в ситуация на лекция. Основен акцент ще бъде върху документа, а не върху видеото. Така че имате предварително селектирани визии, които може да използвате, като имаме такава и по подразбиране. Добре, направихме връзка с стаята. Да споделим и линка с нашите колеги. Колеги, посетете виртуална стая. Супер! Всички колеги, които са членове на групата, получиха съобщение. При натискане на линка те могат. Ето виждате, в момента аз също получих съобщение. Това е обявата. При натискане на линка те могат да посетят виртуалната стая. В този смисъл моя потребител ще бъде дублиран в виртуалната стая. Колеги, в момента виждате как имаме превю на виртуалната стая.
и съответен прозорец, който дублира екрана. Излизаме. Излизаме от този потребител. Виртуалната стая приключи. Излезте от всички елементи, които са отворени. Трябва да изчакаме по определен период от време, за да може да бъде записана сесията. Това беше виртуална стая номер 1. Спираме и официално от нашата административна среда виртуалната стая. След малко, след като обработим информацията, това е в зависимост от обема. Понякога в рамките на час се обработва информацията от сървъра, се връща линк, с който ще достъпим протокол от виртуалната стая. Така, след като изчакахме определено време, виждаме, че в виртуалната стая, която записахме, вече е публикуван. Виждате, в момента имаме поглед върху документа. Най-добре да отворим на голям прозорец, за да може да гледаме протокола от стаята.